Дръжте хорца. И... Изчакайте малко. Ще реагираме на песента на Павел Колев и Цака. Нямам време за проблеми. Аз чух още като излезе буквално... Да, чух съвсем малък костка от нея. Чух само... Нямам време за проблеми там. До... Може би 20 секунда. Но реших да направя на реакция. Преди пробвах, но все не ставаш нещо, не се нагласи. И се надявам този път да стане. И сега интро. Хора, оказа, че интрото го няма, защото дало нещо с програмката. Не. И сега. 3, 2, 1. Това е първата лекция в канала. Няма време за проблеми. Цака, вада е цака. Ако мислиш, че ни дреме. Цака, вада е цака. Няма време за проблеми. За проблеми. Никакви. За проблеми. За проблеми. До мен е много яко. Дори, мисля, че е снимана, където е снимана Хайвера. Скандал. И нека продължим към песента. Между другото, днес имам рожден ден на там на 10. Напишете вчера там в коментарите. Моля ви. И нека продължим. Долу ще има линк към канала на един приятел с няма много яки клипчета. Долу в описанието ще има линк. И цака, айде ДГ, топ 10 съм, айде БГ. Искаш да снимаме, айде да не. Спанко отиваме пак на море. Влизам директно без тизър, тука сме само от Team of the Season. Гледам ги другите, трета дивизия. Правихме влог даже в телевизия. Отличен в надпис, 12 А. С FIFA влизам в НСА. За теб имам време, но не сега. Предложих на Ема и тя каза да. Да бе да, Барселона, Ривалдо, Деко. Не парадирам са. Много яко продължава. Много яки рими. Но ме скефи това за Деко и Ривалдо от Барселона. Съм за Реал, но нямам нещо против Барса. И да. Ще да продължим. Леко, но виждаш, стигаме доста далеко. Няма време за проблеми. Ще живеем до края, ще направим собствен рай. Ако мислиш, че ми трябва. Стига вече пъга, стига вече казвам да. Няма време за проблеми. За проблеми. Никакви за проблеми. За проблеми. Казвам не, не, не. Не, не. Казвам не, не, не. Не, не. За проблеми. Не, не. Не, не. Казвам. Песен е доста по-яка от предната им. Пишете ме също с кое. Много ма кефи, песен е много по-яка. Не, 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 за проблеми. Отивай си, служивите си, истини, за драгите си, не ме търси. Играчите не ги търси. Отивай си, служивите си, истини, за драгите си, не ме търси. Играчите не ги търси. Много е яко, но молиха между играчите не ги търси, моя хост. Играчи еци, не моля те не ги търси и... Връща, чуя ли драма съм топ игра къща. Ако ме хейтвате, дави се връща. Всяка песен ви е една и съща. Струвам колкото Гарет Бел. След всеки успех по-висока цел. Помня колко съм дал и колко съм взел. И Криси писикът не беше дебел. Виждам от високо като с дрона. Без да искам се превърнах в YouTube икона. На 100 кръв и 100 броня. Пак съм пръв, бял е коня. Откакто няма, не мога мечтите си гоня. Няма за проблеми, ще живеем до края, ще направим собствен рай. Ако мислиш, че ни дреме, стига вече пръг да, стига вече казвам да. Няма време за проблеми, за проблеми, никакви. Мама ги вписате. И за проблеми, за проблеми, казвам не, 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 казвам не, не, не. Не, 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 за проблеми. Отивай
си, слушилите си истини, за драмите си не ме търси, играчите не ги търси. Отивай си, слушилите си истини, за драмите си не ме търси, играчите не ги търси. За кокошка няма брошка, Ицо не им прощава, ако бачкаш само за слава, накрая само тя ти остава. Мачкам като сваляка, с джойстик си като с два леви крака. Виж на жена си главата, прилича на ябълката от мака. Не си живял, ако не си бил на партията на скандал. Като почна да вкарвам броя до 12, чувствам се като на бал. Е, гати, якото майко. Писам беше много яко от предната им. Крайното мнение от 1 от 10 е 9. Единствено, не, 10, защото малко не ми изкеф едната им рима. Но пък песента като цяло е много готина. И